Успех. Хубавата риба ни отнесе стръвта и сега слагаме нова. Ето го бялия червей, който се наниза по куката. Просто за да закрива стъблото и минимално да плаши рибата. Взимаме рученика, закачва се под главата и се получава една такава мартеничка. Нанизан бял с рученик отдолу. Белия го слагаме, защото е светъл, за да може да привлича рибата. А по принцип рученика е основната храна, която е естествената в реката. Не, че бялия червей не е естествена. Той също е естествен. Сега ще пробваме тази, която е активна риба тук до брега. Стига да не оплашихме, защото тя дръпна доста силно. Обикновено по-едрите риби седат малко по-дебелото, но ако се подходи правилно, може да се хване и до самия бряг. Подаде от разстояние, да не се плаши. Да, оплашихме. Тази оплашихме, но ще си пробваме горната, която взима на самия бряг. А не подаваш в бързия? Все още не го опипвам него. Това са тези, които са тук по края. Много често в края седат най-едрите риби. Много често, нали? Стига да не е оплашен. Но за съжаление ги оплашихме и двете тук. И сега леко и постепенно, и понеже такъв ми е много лек пипване, ето е откачих. Много кикове, пат. Значи просто имам много риби. А защо не се закачат? Аз не засичам рязко нарочно, защото са дребни риби. Просто искам да поддигна само за да ги видите, да не наранявам съвсем. Максимално мястото не е най-удобното, на по-удобни места ще ви покажа. Ето е, за да я видите просто. Хване. Браво, риби, които са почти на границата. Значи, гледам да не ги травмирам, просто за да може да останат активни и да не се нараняват. Ето е, нормална, значи тая е около